до 10 юли Бургас ще бъде домакин на изложба, която не се е случвала никъде досега. Един автор ще сподели с публиката на живо 100 свои произведения, които е нарисувал в рамките на само една година. Смелата изложба под заглавие Изложба 100 ще се състои в галерия Бургас, която тази година навърши своя 15-ти юбилей. Авторът е живописецът Иван Русев, когато публиката в Бургас и региона познава от общо над 15 самостоятелни колективни изложби и участия в пленери през последните 5 години в Бургас, Поморие, Несебър, Созопол и Китен. Въпреки че корените на художника са от централна северна България, в картините му ясно се вижда емоционалната му привързаност към морето. Защото Бургас заема специално място в сърцето му, както по професионални, така и по лични причини, ще разберем защо. Откъде идва идеята за изложбата и какво предстои да видим, разказа пред Радио Бургас Иван Русев. След миналогодишната ми изложба в галерия Бургас, просто ми хрумна идеята дали не мога да превърна цялата галерия, да запълна всички стени, да я превърна като някаква музейна експозиция. Просто човек като влезе вътре да се потопи в една атмосфера на те големите световните галерии или както е. И вече самата идея с кандидатурата на град Бургас и просто изчаква в удобния момент, нали, да съчетая двете идеи, т.е. тази идея с някакво по-специално представяне, защото, нали, да не звучи така самоцелна изложба или като поредната ми изложба. И това ми беше идеята да ги съчетаем, нали, с кандидатурата на град Бургас за 2019 за културна столица. А доколкото разбирам, повечето от картините ще носят бургаски сюжети. Ами да, значи повечето от картините имат, значи аз не се ограничавам от към сюжети, има всякакви сюжети, но в голяма част от картините наистина са с морски привкус, с изгледи от Бургас и около Бургас, защото аз много обичам да пътувам и по Южното Черноморе, по Созопол, Синеморец, Ахтопол, Резово, въобще какво ще видят бургазлии? Бургазлии ще видят една прекрасна изложба, така мога да се изразя, невероятно висока качествена живопис от един автор, който невероятно много обича град Бургас. Бургас ми е едно сантиментално място още от детските ми години, ученическите, още докато съм учил и в Казанлък. Много често съм пътувал специално до Бургас по някакъв начин. И така, със сигурност ще има конкретни места, просто това ще бъде изненада. Тоест, той изненадата, като дойдат хората, ще бъдат приятно изненадани, нали, от местата, които ще открият в град Бургас, които аз съм пресъздал в моите картини. А добре, вие казахте, че искате да запълните цялата галерия. Защо точно 100? Защо изложба 100? Ами, наистина, просто до сега никога не бях чувал, просто това ми хрумна като идея, просто не бях чувал някой художник да е правил в рамките на една година 100 картини, рисувани за една година. В рамките на една година, не за 2, за 3, а просто в рамките на една година. И понеже аз реших, че мога да си го позволя това нещо и затова съм решил. А именно галерия Бургас тази година чества и 15 години, също е освоя юбилей, първата част на галерия. Отделно, нали, както споменах, че там съм правил вече 3 поредни изложби, тази ще бъде 4-та. Разговарял съм с собственика на галерия Бургас. Те приехало много добре и самата идея за тази изложба. И самото пространство на мен е специално много задушевно, така интимно и това също ме накара и ме провокира по този начин. Тоест, вие всичките тези картини 100 сте ги нарисували за една година. Трудно ли се постига това? Как? Да, това е невероятно трудно, това е неимоверно голям труд. Това е много дълъг творчески процес, мисловен, защото хората не са запознати от тази страна, нали. Просто тук ще имат възможността да видят наистина цялото ми творчество, целият процес и ще направят едно проследяване, ако всеки започне да се анализира сам за себе си, зависи все пак кой как поглежда картините. Но всеки ще открие една малка частица, която аз съм пресъздал от моите чувства и емоции в платната си. Горе-долу едно сравнение, за колко време се рисува една картина, за колко време се създава от разни... Значи аз на този въпрос само ще ви отговоря, че за това творчество се крият 30 години професионален опит, само така. Важното е в крайна сметка тази картина, когато аз се нарисувам, викате да погледнете да ви донесе емоционална наслада и да усетите ви това даде за емоция, която аз съм усетил и да ви докосна. А аз смятам, че чрез моите картини именно това прави, това целя. Затова аз така ви отговарям, нали, професионално. Да, точно така. Ще занимавам 30 години с рисуване, учил съм в Казанлък, занимавал съм се в София и непрестанно
постоянно през цялото ми време имам постоянно търсения в тази Все пак насока. морето е темата, която ви влече, доколкото разбирам. Ами, значи морето ми е, да, морето е нещо, което ме зарежда, невероятно много с енергия. Именно и Бургас е едно от любимите места. Наистина, може би най-любимото ми място на нашето Черноморие. Ходил съм и на други места, и на Адриатическо море, и на океана съм ходил, на Ла-Манш съм ходил, но Бургас ми е слабото място. Наистина живеем в град невероятен, потвърди го и художникът Иван Русев, който вече, както казахме, ще подреди 100 свои картини в галерия Бургас. Ще видим уникални и интересни гледки, места от морския град. Само след минути ще ви срещнем и с бургаската художничка Мирела Караджова, която е организатор на събитието. Организатор на необичайната изложба 100 на художника Иван Русев, когато ви срещнахме само преди минутки, е наскоро дипломиращата се по арт менеджмент и пиар в изкуството бургаска художничка Мирела Караджова. Какво е накарало един млад творец като нея да се заеме с организацията на арт събития и как Мирела става единствената българка представила своя картина в Лувъра, ще разберем в следващите минути. Това, което е най-приятно като новина около мен е, че в момента ми предстои защита на магистърска степен по арт менеджмент и пиар на арт организации и темата на дипломната ми работа е точно свързана с кандидатурата на Бургас за Европейска столица на културата и по този конкретен повод с Иван Русев искахме да създадем някакво уникално културно събитие, което не се е случвало до сега и което да бъде точно като изненада за бургаската публика. Вие сте бургазлийка, доколкото разбрах, Да. млада художничка, единствената бургазлийка, която е получила покана от Лувъра. Да, даже бих могла да кажа, че единствената българка, поне конкретно в това мероприятие, в което аз участвах, тъй като то се беше предназначено за французи, за френски артисти и съвпадна просто с моя университетски обмен в Френска академия на изкуствата и така просто времето го синхронизира, че аз мога да се отзова на точното място в точния момент. Как се случи това? Разкажете ни малко повече. Какви бяха картините, които показахте в Лувъра? Това беше през 2011 година, когато бях на Еразъм в академията в Нанси. Участието ми стана напълно спонтанно, тъй като първо бях кандидатствала за един салон за млади френски артисти. Даже първоначално ми беше отказано, тъй като не съм французойка, но в последствие осъзнаха, че всъщност няма нужда от подобни дискриминации и приеха моите творби. В последствие разбрах, че самия салон предоставя голяма награда, излагане в един от годишните салони в Париж и всъщност моето излагане в годишния салон на Френската асоциация по изящни изкуства съвпадна с 150-та годишна от съществуването на този салон. Беше под патронажа на френския президент, тогавашния френски президент Саркози. Беше много официално, много прекрасно, много зареждащо. Това е чудесно. Какви бяха картините, които показахте там? Маслена живопис показвах, с една картина участвах. Ние си бяхме група от този младежки салон, от 15 артисти и всъщност аз бях единствената не французойка. А сега на къде? Освен като предстои дипломиране? Сега по-скоро ми е много любопитно да се насоча към мениджмънта в изкуствата, тъй като творческия процес е много зареждащ, много хубав като лично изживяване, но точно мениджмънта е тази връзка между публиката и артиста. Тоест, моята цел е, ако може повече изкуството да стига до хората, а не да се твори самоцелно и точно затова избрах да се преквалифицирам в тази област. И все пак как един художник успява да съчетае тези неща? Ами ако трябва да сме честни, трудно се съчетават. Даже малко с нечиста съвест бих си признала, че в момента творчеството е доста по-назаден план, тъй като организацията на едно културно мероприятие изисква много енергия. В момента да кажем, че творчеството е малко по-назаден план, но след като, дай Боже, мине успешно цялата тази сензация около изложба 100, да продължа да си творя. Младата бургаска художничка Мирела Караджова пред Радио Бургас. Живее в град невероятен, продължава. Останете с нас. Темата за рисуването ще продължим след малко с една интересна покана към